Обещахме ви интересни видеа, затова ето какво се случва в автомобилния свят в март месец. След 18 години производство, Nissan официално обяви, че спира да приема поръчки за култовият си модел GT-R, след като той напусна Европа през 2021 година. Разбира се, очакваше се да дойде и този край. Това означава, че всички оставащи слотове са напълно разпродадени, бележейки краят на поколението R35. Спомняте ли си, че щеше да има електрическо Maserati MC20? Stellantis взима крачка назад от пускането на такъв модел в производство и за сега казва, че няма да електрифицира MC20. Но Maserati не са единствените. Спомняте ли си електрическа версия за 718? Porsche обяви, че тя ще се забави малко, но за сметка на това електрически Cayenne идва и той ще се появи преди електрическо 718. Дори, вероятно, в края на съвсем 2025 година. И завършваме с една хубава новина. Audi обяви, че ще върне производството на култовият модел R8 и забележете, слуховете са, че той няма да бъде електрически, напротив, ще използва двигател с вътрешно горене, вероятно хибридната технология от Lamborghini.